Уау! Айде! Брато, дошли ма ти. Лай малко, бе. Бе, лай малко, бе. Но това гроба ми много малък. Лягай, бе! Прави видеоклип, ма. Номерите така слагат ръце. Така. Где с устата ми? Супер човек беше, шомерка. О, диш ми лига за... Стай кифти, давай, бос. Sada ядах ти. Абе, нали съм брал, лъкве, бе. Sada ядах ти. Аз само Гледай, сега ще пишем в хокея, почина, еди стой. О, брат, Вижте, там някакво старо. разби ми гази това. Да не те търси покуци фима. Едно старо ще. Ще му сложим такова шишето. И вече е пил ракия. Чакай го! Мазганчки им прият. Да. Краката, брат. Без краката, те са живи. Те са живи, кай. Как го да вътрата? Не, бе. Чакай, сега ще му... Ми напред един хуй. И той е жив. Той е жив, той е бодлива тяло. Вдовици си отиват да се чукат там. Не. Мъне си като мене гроба ми. Шура, пък говориш, ей! Не тръсне, че умрели от човек. Гледам му къща. Брат, ма ми го хуя. Ко стана с него? Там, бе! Не на хуя, бе. И той го полива с... Дай да го полеме. Ако ми порасне хуя. Бат да го прости, нашия човек, добре. Ако ми порасне хуя. Не, ще го изгладим, и това отгоре му. Ще го И ще го изгадим. пишем там. Поръчки устата. Пръвни вода направо. Дай, кой си играеш, Лена, направо вода да пръвни. Един път да живея. Чакай си, чакай да го. В устата има путко. Не съм подобна. Не съм умрял. Ще те взема сметка. Ще взема. Снимай малко ти. Мама, свикай. О, не те има! Махни се оттам. Много си тъпът има. Има космартичка, брат. Вика се малко горе цветя. Иди цветя, късай цветя. Късай цветя, ма е там горе, ма трива овца. Запали ме една цигара, бе. Дай ти ме една цигара. Че дали си умрял, бе, много Ама супер. ние пушим тютюнна. О, дайте не умрете, ще ме души. Не Дай те с баба Ванка и каза, че ще ме оправи. Ще оправи Европа след 50 години, като умрете всички по-късно. Пих ми кафе, пих ми бира, бърка ми... Айде. И най-новото да кажа, той баба Парашкия ще ме оправи. Дайте му на цигара. Кой викаш умрял? Айде, Бог да го прости. Че на добрия бъдеч. Съм изкарал чистито. Дайте ми една цигара. Дай му цигара, бе. Чакай ти малко. Айде, то кръст ще му правиш.